3 януари 2026 година. Дълбоко в Фуерте Тиуна, президентът на Венецуела вярва, че е напълно защитен. Крепостта даваше увереност на Николас Мадуро. Той се чувстваше в безопасност там. Имаше толкова много защити, толкова много изходи, толкова много охранители и системи за сигурност, всички създадени смисъл за неговата защита. Той не можеше да бъде погрешен. Високо над Карибско море, повече от 150 американски самолета вече са на път към въздушното пространство на Каракас. Включително някои от най-добрите в света стелт изтребители, ударни бомбардировачи, платформи за електронна война и щурмови хеликоптери, които са излетели от 20 различни бази в западното полукълбо, само преди няколко часа. Диктаторът има точно 2 часа власт. Така американската армия изпълни операция «Абсолютна решимост». Целта беше лично избраният наследник на Уго Чавес, Николас Мадуро. Мадуро произхожда от скромно семейство. Започва като шофьор на автобус, преди да стане синдикален лидер и да придобие значителна власт и влияние. По време на управлението на Чавес, той стана председател на Националното събрание, след това министър на външните работи и накрая вице-президент, преди да поеме управлението на страната след смъртта на Чавес през 2013 година. И така започна постепенният, но неумолим срив на южноамериканската държава. По-малко от година след като пое поста, Мадуро се изправи пред голяма вълна от протести, тъй като хората изразиха своите страхове и разочарования от недостига и спадащия жизнен стандарт, призовавайки президента да подаде оставка. Тези протести бързо прераснаха в насилие, с жестоки сблъсъци между демонстранти и проправителствени паравоенни групи, известни като Колективос. 43 души бяха убити, стотици други бяха ранени, а близо 4000 бяха арестувани. През следващите години нещата само се влошиха. Обзет от жажда за власт и напълно нежелаещ да се раздели с нея, Мадуро установи авторитарно управление, като редовно прибягваше до незаконни и подмолни тактики, за да остане на власт в страната, включително изборни измами, нарушения на човешките права, корупция и цензура. Жизненият стандарт продължи да спада. Хиляди цивилни бяха убити, а милиони други избягаха от страната. Ситуацията достигна критична точка през 2024 година, когато Мадуро обяви победа на президентските избори, които изборните наблюдатели, голяма част от международната общност, както и милиони венецуелски граждани определиха като измама. На този етап се смяташе, че бившият шофьор на автобус е в тесни връзки с картелите, като си сътрудничи с групи за трафик на наркотици, като Картел де ла Солас или Картела на Слънцата. Той не само беше ръководил най-големия икономически срив в историята на Южна Америка, но и беше превърнал страната в наркотерористична структура, подкрепяйки същите престъпни организации, които участваха в трафика на наркотици из Южна Америка, Карибите и към Съединените щати. Това не можеше да бъде допуснато да продължи. Това не беше просто въпрос на демокрация или изборна незаконност, а засягаше цялата сигурност и стабилност на западното полукълбо. През 2020 САЩ обявиха награда от $15 милиона за главата на Мадуро. През 2025 тя беше увеличена на $25 милиона, а след това на $50 милиона. Няколко месеца по-късно, Вашингтон отчаяно искаше управлението на Мадуро да бъде прекратено на всяка цена, дори ако това означаваше да изпрати свои войници, за да го свалят насилствено от власт. Това не можеше да бъде конвенционално нашествие. Венецуела може и да няма толкова военна мощ, колкото Съединените щати, но все пак разполага с няколко стотин хиляди действащи войници и милиони членове на милицията, които чакат да бъдат мобилизирани. Пълномащабна война между двете страни почти неизбежно би довела до голям брой жертви и от двете страни, както и до хуманитарна катастрофа. С потенциала напълно да засенчи предходното десетилетие на упадък, единственият вариант беше хирургическа намеса за извличане. Американските сили трябваше да действат бързо и ефективно, да пробият защитата на Венецуела, да открият Мадуро и да го отстранят. Всичко това в рамките на една нощ. Но извеждането на строго охраняван държавен глава от собствената му столица нямаше да е лесно. Мадуро се беше барикадирал в крепостта, който наричаше свой дом – Фуерте Тиуна. Да наречеш това място военна база би било подценяване. Това е по-скоро град в града, туптящото сърце на военната машина на Венецуела, където се намират щабът на армията, Министерството на отбраната и резиденцията на самия президент. С множество сгради, охранявани изходи и входове, тайни убежища, аварийни маршрути за бягство, високи оградни стени и противовъздушни оръдия, това място е създадено да бъде непробиваемо. Това беше мястото, където Мадуро и най-близките му съюзници, включително наркобарони и престъпници от картела, се наслаждаваха на луксозен живот, докато голяма част от населението се бореше и гладуваше.
Но Мадуро имаше специална механична предпазна мярка – подсилена сейф стая. Ако успееше да влезе вътре, може би щеше да си осигури достатъчно време, за да планира бягство или да се надява, че ще пристигнат подкрепления, които да го ескортират другаде. Ако тежките бронирани врати се затвориха, хирургическото извеждане щеше да се превърне в продължителна кървава обсада. Мисията щеше да се провали. Делта Форс трябваше да го достигне преди заключващите механизми да се активират. Въпреки това, организирането на операция с такава сложност не е никак лесна задача. То изисква най-внимателно и прецизно планиране до най-малкия детайл. За да победят Трезора, САЩ се нуждаеха от данни. Затова през август 2025 година започнаха работа. ЦРУ тихомълком изпрати звено във Венецуела с важна мисия – да събере колкото се може повече разузнавателна информация за Мадуро. Използваха всичко – от наблюдение с дронове на голяма височина до прихващане на сигнали. САЩ трябваше да знаят всичко – къде спи, какво яде, кога се събужда. Всеки детайл беше от значение. Екипът имаше задача и да изготви възможно най-подробна картина на Фуерте Тиуна. Ако САЩ искаха успешно да заловят Мадуро, трябваше да познават всеки квадратен сантиметър от крепостта. Затова те прекараха месеци не само в събиране на информация, но и в изграждане на реалистично копие на скривалището на Мадуро. Елитните части прекарваха ден след ден в тренировки в тази среда, научавайки наизуст всяка част от разположението на сградата. Те запомниха всеки сляп ъгъл, научиха всеки смъртоносен тесен проход, знаеха точния брой стъпки от леглото на Мадуро до сейфа. Минаха месеци, докато елитните войски тренираха тайно за щурм на комплекса на Мадуро, а САЩ оказваха публичен натиск върху венецуелския президент. Те събраха огромна военноморска армада край бреговете на страната, включително най-големият военен кораб в света. Самолетоносачът Джералд Р. Форд на САЩ, способен да превозва до 90 самолета и около 4600 моряци. Американският флот продължи да извършва множество удари по предполагаеми кораби за контрабанда на наркотици край Карибския бряг на Венецуела. Мадуро междувременно остана непоколебим, като правеше смели публични изявления за защитата на страната си от всякакви заплахи зад затворени врати. Въпреки това, той знаеше, че дните му на власт са преброени. И малко преди края на 2025 година Мадуро получи ултиматум. Президент Тръмп му се обади лично и му нареди да се предаде или да понесе последствията. Още веднъж Мадуро отказа да се подчини и така, 7 дни по-късно, на 2 януари, моментът, който САЩ очакваха, най-накрая настъпи. Часът е 23 часа и 46 минути местно време. След период на лошо време, небето се успокоило и изяснило. Сега или никога. Президентът на САЩ Доналд Тръмп дава заповедта. В един миг повече от 150 американски самолета излитат в небето. Сред тях са най-съвременни изтребители, като Lockheed Martin F-35A Lightning II и F-22A Raptor, както и самолети за електронна война, като Boeing EA-18G Growler, свръхзвукови бомбардировачи, като Rockwell B-1B Lancer и самолети за ранно предупреждение във въздуха, като Grumman E-2D. Танкерите за презареждане Hawkeye също напуска пистите заедно с хеликоптери Chinook и Black Hawk и множество безпилотни летателни апарати, като Lockheed Martin RQ-170 Sentinel. Операция Абсолютна решимост беше започнала, но за да стигне Делта Форс до входната врата, САЩ първо трябваше да парализира града. Оперативни служители на Съединените щати, включително екипи от киберкомандването и космическото командване, използват секретни технологии, за да прекъснат електрозахранването на града. Малко преди 2:00 часа сутринта местно време, Каракас, столицата на Венецуела, потъва в тъмнина. Не постепенно, не квартал по квартал, а мигновенно, наведнъж, цели райони на града потъват в сянка. Докато електрическите мрежи отказват, радарните екрани премигват и изгасват, комуникациите са прекъснати, системите за противовъздушна отбрана губят визуален контакт, а дежурните екипи започват да изпадат в паника. Това, което следва, е едновременно най-рисковата и най-нашумялата военна операция, след като екипът SEAL Team 6 нападна комплекса на Осама Бин Ладен в Пакистан и уби лидера на Ал-Кайда през 2011 година. И вече няма връщане назад. Върхът на копието на кинетичната атака беше Boeing EA-18G Growler. Те използват своите усъвършенствани тактически системи за заглушаване, за да залеят града с невидими електромагнитни вълни, обърквайки радарните станции и нарушавайки всички комуникационни мрежи, които все още може да функционират на земята. Венецуелската противовъздушна отбрана, която включва съветски батареи С-300 за противовъздушни ракети, както и руски платформи Бук-М2 със среден обсек, батареи Печора 2М и преносими зенитно-ракетни комплекси с малък обсек Игла-С са изключени.
Системи като С-300 може да са на няколко десетилетия, но все още са достатъчно мощни, за да свалят вражески самолети. Докато грауърите продължават да заглушават отбраната, пилотите на изтребители прелитат с висока скорост над града, нанасяйки удари по множество военни обекти и други стратегически цели в и около Каракас. Включително военноморската база Месета де Мармо, пристанище Ла Лугейра, авиобаза Ла Колота, подстанция Панамерикана, антените Ел Волкан и обсерваторията Кахигал. Това е серия от прецизни, внимателно изчислени удари по отбранителната мрежа на страната, предназначени да обезсилят способността на Венецуела да се защитава, да предизвикат объркване и хаос в редиците на противника. И най-важното от всичко – да проправят пътя за хеликоптерите и екипите за специални операции да навлязат за извеждането. Противовъздушната отбрана на Каракас е изключена. Щитът на града е разбит. Градът може да е тъмен и тих за момент, но само след секунди ще настъпи истински ад. Досега Мадуро и неговите охранители вече са напълно наясно какво се случва. Тяхната нация е под атака и е въпрос на време американските войски да щурмуват комплекса Фуерте Тиуна. САЩ знаят, че няма и секунда за губене. Успехът или провалът на цялата операция зависи от следващите няколко минути. Защото това е всичко, което е нужно на Мадуро, за да изчезне в стоманения си трезор, в лабиринт от подземни тунели или бункери, или евентуално да се качи на самолет и да избяга от страната. Докато най-добре обучените му войници и елитните му кубински бодигардове задържат американските нападатели достатъчно дълго, за да може той да избяга. За щастие, САЩ са изпратили най-добрите хора за тази задача, включително оператори от Delta Force, едни от най-добре обучените и най-способни военни на планетата, които са на борда на Чинук и Блек Хоук, устремени директно към Фуерте Тиуна. Те не търсят писта или хеликоптерна площадка, планират да стоварят пътниците си точно пред скривалището на Мадуро, където венецуелските охранители ги очакват. Стреляйки безразборно към небето, те успяха да повредят един от хеликоптерите, но недостатъчно, за да го свалят. В 2 нощи войниците се спуснаха с въжета в комплекса. Това е техният момент. За това са тренирали. За това са били всички онези седмици и месеци на планиране и подготовка, действие, с бързина, прецизност и несравнима дисциплина. Оперативните служители на Delta Force стъпиха на земята и се втурнаха към скривалището на Мадуро. Активирайки нощното си виждане и термовизионните уреди, те навлязоха в напълно тъмния комплекс, приближавайки се към първата от многото стоманени врати, за които се говореше. Оперативните служители на Делта използваха взривни устройства, за да си пробият път навътре. Преминавайки плавно от коридор в коридор и от стая в стая, екипът използва по най-добрия начин безбройните часове, които е прекарал в тренировки в репликата на базата. Въпреки че това е първият им път в Фуерте Тиуна, те вече имат усещането, че познават мястото, като дланта на ръката си, предвиждайки всеки ъгъл, всяка врата, всяка тясна точка. Благодарение на разузнавателната информация на ЦРУ, агентите знаят точно къде най-вероятно се намира Мадуро в този момент и се насочват директно към неговите покои. Но не им е позволено просто да се разхождат свободно из президентския дворец. Елитната охрана на Мадуро, включително както венецуелци, така и десетки високо обучени кубинци, е готова и чака да удържи позициите и да отблъсне американските нападатели. Но Delta Force се приближава все повече и повече до местоположението на Мадуро. С всяка изминала секунда неговите охранители или бягат, или се предават, или биват елиминирани един по един. Секунди преди да е станало късно, Мадуро и съпругата му правят последен отчаян опит да стигнат до сейф стаята. Докато последните няколко охранители на президента падат на пода, а около резиденцията ехтят изстрели и експлозии от гранати. Мадуро е само на сантиметри от това да влезе в стоманената си сейф стая и да затвори вратата зад себе си, когато оперативците на Delta Force най-накрая го залавят. Но дори и с арестуването на венецуелския президент, мисията не е приключила. Мадуро може да е заловен, но все още трябва да бъде изведен. Затова оперативците от Delta Force му връзват ръцете с свински опашки, слагат му качулка на главата и го влачат към определената точка за евакуация – на другия край на света. Доналд Тръмп и най-близките му съветници, включително директорът на ЦРУ Джон Ратклиф и държавният секретар Марко Рубио, наблюдават как ситуацията се резюмт. От курорта Мар-а-Лаго на президента в Палм Бич, Флорида, американският президент е спокоен и уравновесен, а по-късно коментира невероятната работа, извършена от въоръжените сили на Америка. В този момент все още е ранна сутрин, но Каракас е напълно буден. Цяла Венецуела и голяма част от света наблюдават със затаен дъх, докато драмата се разгръща. Отвъд стените на крепостта, проправителствените групировки Колективос излизат по улиците, докато военните командири на Венецуела обмислят следващите си стъпки. Тяхната отбрана може да е отслабена, но все още разполагат с съветски изтребители, които могат да вдигнат по тревога, и с милиции, които могат да мобилизират.
Американските сили знаят това. Техните действия са намалили нивото на заплаха, но не са я елиминирали напълно. За тяхно щастие, този опит така и не се случва. Вероятно в резултат на организирания хаос, който въздушната атака на Америка предизвика в цялата страна, Венецуела остава в състояние на относителна парализа. Докато войниците от Делта Форс качват Мадуро на хеликоптер и се отправят към самолетоносача, който все още е разположен край бреговете на страната, 4:29 часа сутринта. Само 2 часа и половина след началото на операцията, Мадуро каца на американски самолетоносач и започва пътуването си към Ню Йорк. Когато слънцето изгрява по-късно същия ден, западното полукълбо официално се е променило завинаги. Президентът Тръмп се появява в телевизионно обращение, обявявайки, че незаконният диктатор Мадуро е успешно задържан и ще бъде изправен пред съд в Южния окръг на Ню Йорк по обвинение в наркотероризъм и пране на пари. Операция «Абсолютна решимост», определена от някои като една от най-кратките войни в света, е категоричен успех. САЩ постигат целите си без нито една американска жертва, а само 7 са ранени. От венецуелска страна десетки венецуелски и кубински военнослужещи са убити, противовъздушната отбрана и военните инсталации са унищожени, а пагубният режим е обезглавен. Операция «Абсолютна решимост» доказа, че прецизна операция по извеждане може напълно да разруши един режим под прикритието на нощта. Но само месец по-късно САЩ доказаха, че дори не има нужна тъмнината, за да покажат как извършиха безупречно убийство посред бял ден на върховния лидер на Иран. Кликнете върху видеото на екрана си точно сега и ще се видим в следващия епизод на шоуто на бойното поле.